успешна терапия, се наложило той да бъде трансплантиран. И дали случайно или не, донора, от който са дошли стволовите клетки, в случая става въпрос за костно-мозъчна трансплантация, т.е. пак стволови клетки, но взети от костния мозък. Донора е бил носител на именно тази мутация, като по този начин Тимоти е бил излекуван на практика днес жив и здрав, както левкемията. Но дори не е носител на вируса. Той е чист, т.е. той дори не е вирусен носител, което е уникално. Към днешна дата той все още се счита за единствения човек, който е бил изчистен де-факто от вируса на СПИН в кръста си. Аз ви уникална история приключваме нашия разговор. Нашите зрители знаят, че даваме координация за обратна връзка с всички консултанти на предаването. Когато ни полети за жалост някаква болест и като че ли първосигнално очакваме да стане някакво чудо и да се излекуваме. Медицината обаче постоянно създава различни медикаменти в опит да сбъдне чудесата, за които мечтаем. За да се доближим максимално до здраве обаче, е добре да черпим и от природата. В днешната ни природна аптека ще ви представим едни истинско чудо за организма. Вижте ги. Да ни сподели доброто, разказваме истории, които костват сърцата ни и ни изкачват по стълбицата на човечността. Ние ще се присъединим към тези, които правят добро. Освен, че ви разказваме историята на 10-месечната Алекс, ще ви призовем всички заедно да й помогнем по детските площадки.